Започваме с позитивната новина от последните дни. Вече сме цели 6,5 милиона души. Ако трябва да направя по-точна разбивка, и останалите 1000 души може просто да ни наричате Здрасти, братство! Заявявам следното. Рядко може да се срещне по-побъркано и по-нелогично племе от нашето. Само българи могат да изпреварят българи по неадекватност. Свиден спомен от детството ми е документалният филм от 2008 година, който чупи представите ми за кинематографично и документално изкуство. Пускам ви директно мекото на хляба, неговата кулминация, в която Господ проговаря. Днес ще ви покажа, че ние, българите, не само сме били първият народ, от който произлизат всички от Индия до Англия. Точно така е станало. Точно така е станало. Ние биха цъкнали дислайк и биха дали клипа в 9-та дирам. Та обратно по темата, изкопах още 2 доказани клинични случаи. Гледайте сега. Ще ви докажа, че ние сме били Божият народ. И къде, мислите, живее той? Там, където се слиза от небето, на хоризонта. Кой е водачът на този народ? Първият император. Мозъкът ми е отвян. Мозъкът на този човек просто оперира на друго ниво. И ах ти логиката, брато. Чакай, брато. Това, че са открили Америка, нищо не е. Ще си ударя главата в масата, ако каже нещо по-тъпо от предното. 2500 години по-късно Библията копира фактите, но с различни имена и места. Защо? Умирам от любопитство да си представя какви са били прадедите на древните българи. Тия са се родили с някаква липсваща хромозома. Тия са толкова тъпи, че мислят тупак за еврейски празник. Тия са толкова прости, че се заключват вътре в мотоциклет. Мани. Продължавам малко по-сериозно. Сан Стефанска България от 1878 година никога няма да я бъде. Нека да хвърлим поглед към историята за малко. Всъщност да не подценяваме толкова събитията. Има какво да се каже. Пустата му Македония, значи, има една особена емоционална връзка на българите с тази територия. Какви Македонии? Какви петле? Вардарска за сърбите, Егейска за гърците и Пиринска за българите. Започва яростна дебългаризация в другите две области. В Егейска от гърците, във Вардарска от сърбите. Сърбите затварят 640 български училища и 760 български църкви. Започва промиването на мозъци и насаждането в съзнанието на населението, че те не са българи. Няма да ми стигне клипа, за да разправям за зверствата на сръбските шовинисти, за създаване на македонски книжовен език и македонска азбука. Едно от най-големите предателства в родната история е на куклата на Крема от Георги Димитров, който дори подпомага македонизация вътре в териториите на България. Пускам ви видео да видите какво се говори в един македонски учебник за нас. Да ви кажа как започва урока за България за тия малките деца. Номер 5. Името българин. Името българин. Името българин произлиза от тюркско-татарската глаголна форма булга, която значи смясвам-размясвам. Следователно името българин значи смесени, размесени, неспокойни воюващи скитници. Много добре. Седни. Бугарите са номадско племе, занимавало се с грабителство, а по произход са турци, татари, монголи. Как е? Как е, питам? С това обявявам темата за приключена. Какво да говорим повече?